беше от друго предаване. Това беше друго предаване. Няма да готва. Пием една студена водица. Отговаряме. Давайте, че така сме се отговаряте. Започваме, естествено, с отбора на дамата. Първият въпрос на кулинарна тема. Както знаете, днес всички въпроси са на кулинарна тема. И... Въпросът... Ще го видим ли? Айде да го видим. Любопитни факти за голямото бягство на Гордън. Каква тайна съставка на прочутото чътни открива Гордън Рамзи в едно затънтено индийско село? Отговор А. Яйца от мравки. Отговор Б. Стрита кожа на кобра. С. Къри поливано с кравешка тор. И Д. Прах от цветове на лотос. Майко! Чакай сега, той нали скоро ни прави някакви такива, ама той какво прави, как се казва? Чътни ли се казваше това? Чътни е индийското, а сега кобри има, мравки насякъде има, кравешка тор, не знам, кравата е свещено животно, ма тор, чак, не знам, прах от цветове на лотос, лотоса като че ли го има повече в китайската кухня, сега всички сме яли тези лотоси, в индийската за готвене. Не знам. Що мравки? Що към мравки ме влече заради оня ден, дето ни прави някакви неща с мравки и стана леко кисело. И мен ме дърпа към мравките. Без да разбирам нищо от кулинария. Какво ни прави? Чутни ли ни прави нещо на крем брюле? Приличаше, ама не беше точно крем брюле. Как го каза, че крем ще беше? Значи кобрата тотално. Гала, ти най-разбираш от нас тия работи. Да. Кой мислите да? За мравки. Изтече. Значи отбора каза мравки, аз казвам... А не, това не е. Какво е мравките, бе? Казваме мравки. На първа камера гала. На първа камера. Даването да поясня голямото бягство на Гордън Рамзи. Той обикаля в различни екзотични държави и открива най-интересни оригинални рецепти. И гала, ти даваш верен отговор. Индийско племе, което живее в гората и Гордън иска да разбере тяхната чудна тайна рецепта за чътни, уникално чътни. Оказва се, освен яйцата на мравките, които те хапват даже като хайверче, че стриват дори мравките с вода и правят чътни с него, а мравуняците са чак на върховете на дървета. Мравояда как се качва там? Мравките как се качва нагоре-долу? Мравояда не се качва, пред така. Високо. Аз съм гледала такива предания с Петуния, ама не съм... Да, много интересно. Добре. Добре, стреля. Сега, другия отбор, слушайте вашия въпрос. Добре, тръгнахме. Каква традиционна камбоджанска рецепта открива Гордън Рамзи в търсене на вдъхновение за кралска вечеря? Питон с бамбукови кълнове. Не е лошо. Крокодилски стекове с ананас. Пържени хлебарки, пълнена жаба. Камбоджа, червените кмери. Отхвърлям хлебарките, защото те си... Хлебарки? Ами то всичко е нормално за тях. Да, в Камбоджа. Пълнена жаба, това е добре. Мене не са питона, жаби не са много големи. Тебе питона ясно, що те влече, обаче. Не, защото в Тайланд... Питона, той не е тос питон, моето момиче. Да знаеш други питона. Я за крокодила. Крокодилски стекове са на нас. Крокодилското се еде със сигурност. А нас ще отива. Традиционна камбоджанска. Пълнена жаба. Вдъхновение на кралска вечеря. Това звучи извратено. Значи в Тайланд падат и от клоните на дърветата. Абе, виж какво, много екзотично, но най-нормално са тия хлебарки. На мен е пълнената жаба, аз си го представям като пълнена чушка. Свършете ви извънна, само да кажа, това не е за междучасия, а за обидна. Ти пиперки. Аз за крокодил, ма Юли, давай, стреляй смело. Ти си за крокодил, аз съм за хлебарки, обаче жените казаха пълнена жаба и ние естествено се доверяваме на дамите. Пълнена жаба. Значи само ще кажа, че за да открие тази рецепта, Гордън отива с местни ловци в камбоджанско блато. Там има и крокодили жаби. Големи жаби. Браво, бе! Отива в това блато. Трябва да се намерят големи жаби, не някакви малки жаби, защото трябва да се напълни. Той като чушките, нали? Кой пълни малка чушка? След това... Местна възрастна дама, ето там я виждате, му показва как се приготвя традиционната камбоджанска паста коронг, която се приготвя от прясна куркума, галангал, лайм, чесън, чили, изобщо тия всичките в жаба. И след това се готвя на дървени въглища.
елементарно. Ема, това трябва ще почнеш, брат. Нали? Много лесно. Дърваните въглища веднага дават един друг аромат на жабата. Вига се. Това да стане приятно. Айде към другата категория сега. Добре, и първия въпрос е за вас. Любопитни факти за храната на звезди. Точно така. Добре. С каква любима своя закуска се похвали в Twitter звездата от Кис? Джим Симпсън на 1 януари 2020 година. Палачинки с крем от уиски, варени патешки за родиши, целувки от цветени с мастило от сепия, зърнена закуска с купчета лед. Много лесно. Сега, ако зърнената закуска с купчета лед я поливал с уиски или с някакъв алкохол... Палачинка с крем от уиски... Това не е нещо. Това не е кое знае. А какви пяха ти е за родиши? Варени патешки за родиши. На мен това на ми звучи най... Чакай, бе, чакай, имаше нещо с тия зародиши. Откъде взимаш? Варени патешки зародиши. Как го взимаш? Те са яйчицата, яйцата преди, като започна да става. Ама това беше... Ама то беше някакъв деликатес и го правиха някъде. Нещо говорихме с тия зародиши. Има, да, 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 има. Нещо ми се върза с главата и на мене. Трябва да е нещо интересно от те. Значи аз съм или за Б, или за Д съм аз. Или за Б, или за Д, или за зародиш. А звезди идиотско, да. Топ! Б или кое? Говорили сме. Ръцете горе, крачка назад. Говорили сме, Гули? Да. Да, разбира се. Аз мисля, че са за зародишите. Тогава решението е в теб, мила моя. И ти ли си за зародиш? Да. Взимате ни от времето, Давид. Давай, я си гледайте, Рамто. Ще има двама номинирани от вашия отбор, ако бавите играта. Не, не така! Това ли е вашия отбор? Няма вълка, че ли виждате? Да, още малко и така. Това ли избираш? Да. Добре. Бе. Дори не знам какво е. Кое казах? Бе, за патешки зародиши. Това е в всеки магазин. Китай, дето ядяха сурови яйца вътре с зародиш. Еми, какво ти пука? За жалост давате обаче грешен отбор. Не, не! Еми, съжалявам. Зърна закуска, купчета лед. Това събира за много кратко време. Тапата потия да се фалиш чак. Постът му събира за много кратко време над 20 000 лайка и има около 4 000 коментара, в които се включват и известни личности. О, верният отговор е зърнена закуска с купчета лед. Какво е интересно? Аз съм виждал да яде за родиши. Това е измама, моя отбор печели. Журналистът Washington Post коментира отдолу. Неговия коментар е ти съсипа 2020 година, а пък Том Арнолд коментира, че той е виждал такова нещо, дори се сервира в хотел в Беверли Хилс, където я наричат немска или френска закуска, в която има купчета лед и след това упоменава в коментара си, че много добре те прокарва, но не това са най-впечатляващите коментари. Най-впечатляващи е на сина му, Ник Симпсън, който казва: това е. 30 години го гледам как прави това. Това е моят живот. Това е супер идея. Светле, вие не я правете тази. Виждам сега за вас. Давай, Светле! Една дама, Жоро, ти ще го знаеш. Коя е най-добрата авторска рецепта на актрисата Дженифър Лоранс? Шоколадова торта с варени яйца, сандвич от пица с чили и нудли, пиле ала сойка при смехулката, препечена филийка с масло и мед. Не знам защо паднаха очакванията върху мен. Защото е жена. Много е харесва. Ами сега много е чика-чик да е отговор С, защото тя стана известна с ролята на сойка при смехулка в игрите на глада. Обаче, пата... Това нали си игри на глада там? Има, може, тя нещо да стане известно от игрите на глада с нещо кулинарно. Тая стойката при смехулка някаква малко птиче, едва ли го е сготвил, то сигурно е същата тема. Препечена филийка с масло и мед. Авторска рецепта, нещо, което тя си... Това е много авторско, аз никога не съм мога си пеца препечена филийка с масло и мед. Това е изключително характерно. Добре, не влече към сандвич от пица с чили. Да. Какво толкова? Ами странно е, не се прави. Значи С е много чика-чик. Ама да питаме дамите, Жоре, защото те миналия път познаха. Ами този път и аз и ти ли си за С? Само и на вас мислите, че времето... За Б. За Б. Всички сте за Б. За Б. Еми да, това казах. Сега също ме... Yes! За Б. А? За Б. Пица с чили, чили и нудли. За Б. Вързано с предния отговор. За Б. За Б. За Б ли? Yeah! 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 Yeah
През 2016 година тя дава интервю за списание Glamour, в което и казва да разкаже своя авторска рецепта. Нейната авторска рецепта казва, че е много лесна. Между две парчета пица слагате сготвени нудли и чили. Яде се много лесно като сандвич. Бум, предизвиква това интервю и това разкритие. И след това най-важното е, че тя упоменава, че е била напълно трезва, когато измислила тази рецепта. Добро уточнение. Да, как ни повече да кажа. И аз така не знам. Любопитни факти за ястията царе. Тук ще ги размажем. Добре. Аз разбирам от ястия много. Хайде да видим следващата тема, да видим какво може да направим. Да. Любопитни факти за ястие. Каква е основната съставка на ястието с тридите от скалистите планини? Отговор А. Рибани очи. Отговор Б. Броненосци. Отговор С. Тестиси. И отговор Д. Гърмяща змия. Стридите са афродизиак. Трябва нещо, което да е афродизиак. В планините, скалистите, рибени очи, сигурно има за разни неща. Ама афродизиак. Да. Броненосци. Кой ще да е броненосци? По-скоро гърмяща змия, според мен. Според мен. А тестиси? Там трябва да има планински животни много. Да. Такива, които... И кози, скалисти кози такива. Топчетата и се правят. Ами да, защото стридите, афродизиак, тестисите... Вървят си. Вървят си. Комбинират си. Плюс това тестиси си се комбинират, се консумират на много места, наистина. Ти консумирала ли си заедно с стриди? Заедно с стриди, не е отделно. Първо стриди. Първо стриди шампанско и накрая тестиси. Ти съм категорично за тестиси. Хайде, ще послушаме вълчето. Свършва ви времето. Хайде, давай. Стреляй в тестиси. Избираме тестиси. Отговорце, тести си абсолютно верен от... Браво, браво, момиче! Браво! Жестока! Значи, тук разсетих това е един северноамерикански обал специалитет. Там по планините живеят много такива планински животни, овци, бикове, планински кози. И от техните тести си се приготвя този специалитет. Някога тогава населението било основно от каубой, които знаете, че не блестят с кулинарни умения. Те са ги наричали тогава каубойски хайвер и прерийни стри. Сега до ден днешен традиционно в северните ферми, когато се кастрират животните, на пролет има изобилие от продукта и се хапва този специалитет. Да, малко звучи като в Централна България родопски калмари. Дори постоянно ги има в една голяма верига магазини, може да вземете и ги опитате, не е лошо. Супер. Веднага след ефир отива. Въпросът към следващия. Може да приготвите някой ден. Може и със собствен. Може, да. Любопитни факти за ястие. Поред най-разпространената версия, на кого е посветен турския сладкиш пишманье? Отговор А. Такачка на килими. Отговор Б. Красива дебеланка. Отговор С. Гърдите на известна танцорка. И Д. Жените от харема на султана. Как сме тръгнали? Това значи аман. До тук ни дойде. Не може да е красива дебеланка в Турция, според мен е абсурд. Красивата дебеланка, те ще викат дайте още. А някой знае как изглежда? Такачка на пишманието ли? Да. Как изглежда? Голямо ли е? Малко ли е? Жените, и кажете, дамите, какво казвате? Ние се жал. Роми? Такачка ли? Такачка на клини. Аз съм за такачка. Айде, такачка. Такачка. Аз не съм за такачка, ама айде, този път ще се съобразя като предишните пъти с вас. Естествено, че... Ако сте шарани на бастун, ще ви фана. Не е това верния отговор. Верния отговор е красива дебеланка. Слушайте сега как се случва това нещо. Един стар, още от 15 век сладкар турски на име Хаири, има една любима турска дебеланка, той много я харесва и иска да направи един десерт специално на нея, да го посвети на нея. Десерта първо се е казвал шишманье, което означава дебеланка. Шишкавка. Тя обаче изобщо не се е обидила, нали, това е гордост там.
Много харесва десерта, получили са му се нещата, били са заедно, само че тя се оказва много токсична дебеланка, много ревнива и изобщо му съсипала живота и той в крайна сметка се отказал и са се разделили. И слушай сега какво се случва, неговите приятели подигравателно започнали да наричат десерта пишманье, точно пишман, както каза, че той е станал пишман човека с тази дебеланка. Това е интересно. Добре, изравнихме. Изравнихме, буквално. Изравнихме, да. Хайде, Дуски. Сега е най-лесното. Последния въпрос. Любопитни факти за кулинарията. Много сме ви разказвали. И вашия въпрос първия. За какво най-вече са се отглеждали доматите, когато за първи път били пренесени в Италия? Паста булонезе, боядисване на плътове, чистене на съдове, декорация. Сори, го дадохте на мене. Боядисване? Знаеш ли? Подозирам. Не знам какво подозираш. Съвсем скоро при истории в чиния на Теню, Теню разказваше за пътя на доматите. Точно. И когато идват в Европа, всички ги смятат за отровен плод, въобще не искат. И точно в Италия един човек публично на площада привиква всички и казва: елате да видите, ще ям домат. Яде домат, съответно после не умира, всички са крайно изненадани. А почти съм сигурна, че Теню каза и това. Едно от нещата беше, че са ги ползвали все пак, защото са ги харесвали как изглеждат. За декорация. Така че би трябвало да е за декорация. Са ги мислили за отровни, може и друго, може да някои от другите, но много са ги харесвали. Внасили са ги, не са ги яли, но защото ги харесват, логично да е декорация. Да. Декорация, другото кое е, което може да е? Чистене на съдове или боядисване на плътове. А те, ако ги е страш, че са отровни, няма да чистят. Чистят, се ровим, ще си вземе черпак. Може ли верния отговор? Избираме Д. Д. Декорация. Защо не ръкопляваме? Д. Само ще играеш! Ако слушате Теню, ще знаете и вие! Всичко, което разказа Гала, е напълно вярно. Значи ти си следващата енциклопедия след шеф Ангелов, като гледа. Доматите като са пренесени 16 век, само ще допълня, и че на италианците има отнело 2000-летия, за да стигнат до този преломен момент, да ги опитат и да започнат да ги приготвят към ястията си. И добре, че това се е случило, защото без домати пица маргарита нямаше да има и сигурно щеше да е само това недоразумение с ананаса. Точно! Браво, Светле! Много си откъсвам с ананаса. Ужасяваща е с ананас. Айде, сега ще следим въпроси. Моля ви, махнете ананаса от пицата. Ставете го. С каква цел са създадени така популярните в САЩ зърнени закуски? Увеличаване продължителността на живота, стимулиране на майките да работят, намаляване приема на бекон, повишаване грамотността сред децата. Ами, аз лично бих заложила на Б, защото това е най-бързата закуска, която можеш да дадеш на едно дете. Слагаш мляко и зърна на закуска, за да може майката да отиде на работа, възможно най-бързо. Това обаче много ачик-ачик, защото според мен е Д, ама това е рискованата опция, понеже има зърни закуски, които са с буквички. И дали покрай полезното с храната, да се научат на четмо и писмо. А идея на самите кутии има доста някакви пъзели, нещо да се... Може да има истории. Истории да четат. Ама са създадени с Няма представа как се. И хареса ли хората? А и другото е, мислите, там бекон е доста популярен в Штатите. Най-вероятно, за да замиват да не нормално се прекрасен. За да се хранят много по-здраво. Георги, обръсни си време. Вижте какво ти си. Гласуваме с Д, защото ние сме за грамотността, ние сме за развитието. А те ни разсейват. Гала си показа глезените само на мен. Резултат. Ако не губите, след ако се... Ако познаете... Кой ми подсказва сега? Как не ще вкарам? Разбира се, че ще познаем. Ние сме за грамотността във всичките измерения. Независимо дали деца, възрастни и всякакви. И затова избираме отговор. Це. Ние какво избираме? Как бекон? Без бекон абсурд, аз съм против. Няма да знам. Аз да знаем кой не е. Аз съм за Це. Аз съм за Це за бекон. А моя отбор какво мисли ми е интересно? Аз съм за майките. Аз съм за Це. И аз съм за майките. За бекончето. Да махнат малко бекон. Как ще намалят, бе? Еми... Па те са лъдите. Абсолютно никой не оце. Стига, бе. Много добре. Увеличава заразяние продължителността на живота. Браво! Силвестър Грем.
този американец, който е силно религиозен. Той започва създаването на зърнените закуски, тъй като е убеден в това, че по това време, и той е прав, че храната в Америка не била достатъчно хубава. Създава брашно, но създава такова брашно, което когато го сготвиш, изключително гадно. Тричаво, пясък, сигурно прилича на нашия гриз в детската градина. След това негов последовател започнал да го популяризира това нещо и с неговото брашно създал първите зърнени гранули, които започнали да се продават в мрежата. Започнал го той, още един негов последовател и привърженик го продължил това нещо и така неговият брат допринесъл за това днес да има зърнени закуски и да съществуват. Ама виж, той може би заради това така се казва, той е дрозърнестия хляб, грахамчета. Ей, другите ви казва. Аз да ви кажа, че бяхте страхотни. Браво, Гала. Нас всички бяхте страхотни. Ако още не сте се захванали с някакъв строеж на жилище, аз ето идва с някакви невероятни предложения. Да, аз слава Богу приключих с това, ама знам ли, може да ме запалиш пак. Абсолютно нова мечта ще ти се добре. Да, зависи от като играеш, ще е по-падаш. Как се